Абе, Буратино беше много голям чекиджия. Аз правя чеки, ама не чак колкото него. Он е пидерас, правеше по 12 чеки на ден, най-малко. Хуя се запали от чекия. Само как изгоря. Болен от мъка, джапетовските ще в гората. Само гледа на Гошо, знаеше какво му е в главата. Тежеше му нещо като камък на душата. Задушаваше го и постоянно му трепереха краката. Болеше го за Буратино, само как изгоря. Той знаеше, че сега стои на пепел в камината. Самотен и оплашен в търсене на нов приятел. Без да усети той, стана откривател. Навътре в гората той видя едно дърво. Почна да го реже и си вика, това е то. От лютата рана изтече някаква пихтия. Тогава Джапо се развика, оле мама мия. Приличаше на повърня, беше досъч като гойно. За Бога, той насече каучуковото дърво. Труполи се на земята и очите си затвори. А изтеклия каучук, снежен глас му проговори. Ей, дядка, знам защо си тук. Не плачи, вземи това парче каучук и бягай, върви. Така и направи, алчно грабна една шепа. Бързо го сложи, в увихтялата си дрепа. Пребра се вкъщи и започна да моделира. Беше възбуден и не спираше да мастурбира. За по-малко от 7 дена и 7 нощи той направи кълчулино. Беше щастлив и слушаше латино. Малкото момче от каучук бързичко растеше. Обаче газарията много го тресеше. Един път отиде без елен за хапа. Всяка втора дума му беше да е лапа. Усещаше, че гората е неговия роден дом. И не изпускаше ни един купон. Беше станал партия с всички дискотиралежи. Ядеше само горски ягоди за по-добри пардежи. За басейна блато имаше вип карта. Ах, как веднъж наби баба Марта. Колкото по-голям ставаше, той все повече обезумяваше. Бето се страхуваше, опасността се задаваше. Веднъж наеба дори мечката просяк. Направи си кукла. Злогалище от блосък. Известен беше като ебачи воейор. Навсякъде го бе мускал, във всеки един отвор. Докато джапето спеше, той в гъзда го ебеше. А като свършваше, на устата му се прагнеше. Само шапката му струваше 18 големи зелени. Широки бяха неговите гащи кадифени. Порасваше, беше и на височина растеше. Никой не забелязваше как каучука се опъваше. По куполите с жаби никога не се къпеше. Не се тупеше, за да не се спукаше. Но дойде момента и Бобра Спиридон го усети. Реши да си го върне за всичките минети. Сложи си обица на дясното ухо, газари. Спука се и умря. Изплющя. От него остана просто едно парче каучук. Джапето не можеше да понесе и тази загуба. Него в собствения си умрук. Разпъна го и разсочи въжето. Някак си го умота, направи безсилото. Качи се на стола и го умота около шията си. Не, бутна стола и се обеси. Хуя се запали. Да, почекай, че чекия се запали. Хуя се запали.